Днешния урок ще говорим за conditional sentence, което значи условни изречения или ситуации, които не са реални, а си представяме какво би било. Тоест, основната дума, която използваме в едно условно изречение е думичката if. За да кажем една ситуация каква би била, казваме ако нещо беше, бихме направили нещо. В случая за условните изречения имаме три вида или типове изречения, класификации, начин как се формулират тези условни изречения. Първия condition всъщност е най-простия. Той се съчетава с думичката if. След това формулираме с present simple или сегашно просто време. И след това имаме future tense, което е бъдеще време с думичката will. За да стане по-ясно, използваме тези три примера. Имаме if you help me, I will help you. Първото изречение показва, че имаме help като simple present tense в просто сегашно време и will бъдеще просто време. Тоест, ако ти ми помогнеш, и аз ще ти помогна. Вторият пример показва if I win the lottery, I will buy a car. Ако спечеля от лотарията, ще купя кола. И третото изречение е if it snows tomorrow, I will go skiing. Трябва да запомним, че първи тип клаузи, conditional sentences, са възоснова на реална ситуация. Нещо, което би могло да се случи. И би се случило, ако имаме условието изпълнено в първата ситуация, ще изпълним втората ситуация. Тоест, тук условието е възоснова на нещо реално, на нещо възможно. Втората част, втори тип conditional sentence, условно изречение, се образува по следния начин. Имаме if клауза плюс past simple плюс would. Това са основните думички или времена, които трябва да използваме в едно такова изречение. Например, if you knew her, you would agree with her. Ако я познаваше, би се съгласил с нея. Тук е малко по-нереална ситуацията, тъй като ти не я познаваш, затова не се съгласяваш. Но ако я познаваше, щеше да се съгласиш с нея. В контекста подразбираме, че ако в една ситуация едно условие беше изпълнено, следващото условие би се случило. Втория пример е if I won the lottery, I would buy a new car. Тук пак ситуацията е вероятна, но малко по-малко вероятна. Тоест човекът, който разказва, не вярва или е малко вероятно да спечели от лотарията. Единственото най-основно нещо при втория тип клаузи или conditional sentence трябва да запомним, че се образува с if плюс минало просто време и would, думичката would. И вече имаме трети тип клауза, която е малко по-сложно изградена, но пък запомнят ли се тези трите клаузи, начина по който се структурират conditional sentence или условните изречения биха лесни за ученика, всеки, който би искал да ги научи. Да се върнем на трета клауза, тя се образува с думичката if плюс past perfect tense. Трябва да запазим тази структура, т.е. глагола отива с past perfect tense плюс израза would have. Т.е. за да дадем по-ясна представа, взимаме примера if you had helped me, I would have helped you. Тук е много важно да знаем, че в случая условието на изпълнение би могло да се случи нещо, но в случая е твърде късно или е много малко вероятно вече да се случи. В превод това би било значило: ако ти ми беше помогнал, и аз бих ти бил помогнал. И в двата случая условието не е спазено, т.е. това е малка вероятност или не се е случило подобна ситуация. Ето защо тук
нямаме изпълнен резултат. Колкото и сложно да звучи цялата тази граматическа условност, граматически за условните изречения, едно е основното правило да запомним формулирането на трите типа условности и това е да запазим при първи тип, да запазим сегашно просто време плюс will, за втори тип да запазим минало просто време плюс would и при трети тип да запазим минало перфектно време плюс would have.